И просто така край. Острите зъби на ягуара прекъсват нервите във врата на каймана. Битката лесно можеше да протече по друг начин. Но този път спечели ягуарът. Кристиан също. Котката скрива 60-килограмовия труп в храстите, за да се храни спокойно. Тя и операторът хванаха плячката си. Когато заснех този лов, постигнах една от най-големите си мечти, спиращи дъха кадри, на които малко хора са били свидетели.